Покажем една страхотна раница от немската марка Step by Step. Тя е с страшно много функционалности и уникален дизайн. Показвам ви първо откопчаването, което е едно от най-лесните, които някога е правено. Ето така, и закопчаване с магнит. Има светоотразителни ленти навсякъде по нея. Също така тя идва в зареден вариант. Вътре имаме спортна торба, два вида несесери, един по-малък, един по-голям, който вътре също е зареден. Ето го. Така, имаме и портмоне за по-важните неща, което е с въже. Също така във всеки един джоб може да сложите допълнително кутия за храна, прилягат перфектно. Ето така. И бутилка за вода, разбира се. Така. Несесера влиза много удобно в предният джоб. Всичко е точно преценено по размер. Ето го. Гърба на раницата е ергономичен, като може да се вдига и сваля с копче, ето по този начин, за да е перфектният размер за вашето дете. През рамките също се регулират много лесно и удобно, само с ето това издърпване. Също така гърба е много добре подплатен в горната и в долната част, като има двойно закопчаване. Едно за кръста ето тук и още едно за гърдите отпред.